nói nhá. Còn đường kia cái thứ này là hẹn là mũ. Còn Nam đi chưa đấy? Гибсон също беше от висока класа. Не е особено силен матч на Юси Янски Лайнен, между другото. Đây. Но по-важното е, че с победата, която става сега, Chào Việt Nam. Chào Việt Nam nhỏ nha. точно в усиленото слово. Chào Việt nhỏ nha. Ще влезе в двубоя на Олд Трафорд. Chào Việt Nam. Между Chào Việt Nam. Ủa không ăn à?